Kann ich es nicht. Wurde ein bisschen lasen. Тая е плазма бол. Да, да, той сандините ми така. Да, много помогна. Че да го зумим така. The fourth state of my matter. Matter. Много готино. Ти филмче ли правиш? Да. Да, това много яко. Защото това няма как на снимка да излезе. Не. Ма ти не дай. Надо е. Топът, за да се окаже, че тук е интересни неща. Да не повярва човек. Ема не, то се видя, че има отвън още. Пак някакви махала. Какво? Снима го. Слежи ти твоята ръка, виж, давай я. Знаеш, чакаш малко. Ето, виж. Ама слежи някакъв друго място. Тук ми е запотена ръката особено. Виж колко грубо дейца. Ей, това го снимах точно това. Това е най-яката част. Я си служи ръката, вим кошта. Ха-ха-ха. Аре, ще дам много.